За първа спирка от манастирите на Софийската Мала Света гора избираме Курилски манастир. Причината за това е неговия патрон, свети Йоан Рилски, небесният покровител на българите. Неговото име носи и Софийската духовна семинария. Възпитаници на това старо училище са и момчетата от хор Свети цар Давид, Йоан Петър, Божидар, Венцислав, Павел и Георги. Манастирът Свети Иван Рилски в Курило е един от най-важните обекти на Софийската Света гора. Той е разположен в началото на Искърския пролом, а който още от античността и през цялото средновековие е бил добре охраняван, а монасите понякога са предпочитали именно на такива места да правят своите обители, за да могат да са от една страна близко до големите митрополитски центрове, каквато е била София, от друга страна да имат сигурността, гарантирана от войските, които охраняват пролома на река Искър. Според преданието, основаването му се отнася към втората половина на X век, по времето на свети цар Петър. Владетелят наредил мощите на светеца да бъдат пренесени от Рилската пещера в града Средец. Там светинята се съхранявала близо 200 години. През средновековието има предание, че това селище, днес известно като Курило, се е наричало Скрино. Особено в и народното житие, но и в различни предания от Софийското поле, свързани с река Искър и с темата за Свети Йоан Рилски, това място се подчертава като много близко до родното място на Свети Йоан Рилски и градът Средец е в центъра на цялата топонимия, свързана с Свети Йоан Рилски. В края на 16 век сред българското население вече има замогнали се занаятчии. Някои от тях щедро даряват местни църкви и манастири. В 1593 година, с разрешение на Софийския кадия, започва повторното изграждане на храма. Над входната врата в миналото личал ктиторски надпис, който съобщава, че това станало с помощта на светски и духовни лица от околните села. 3 години по-късно, в 1596 година, храмът е изографисан със средства на членове на еснафа на хлебарите – Стоян Хлебар Софиянин и Стоян Симичия Софиянин. Най-интересната част от стенописната програма се намира в наоса на храма. Това са стенописите от края на 16 век. Но има две сцени, които са от особено голяма важност. Това е сцената с Свети Сисой пред отворения гроб на Александър Македонски. Сцена, която се рисува обикновено само в манастири, и то в манастири, които са били някакви книжовни центрове. А другата сцена е избиването на витлеемските младенци, която, макар да се среща често в украсата на църковните стенописи, е интересна с това, че следва по-скоро иконографията на критските зографи, които от своя страна следват иконографската схема, въведена от Рафаел в Италия, малко по-рано през същото столетие. Възникнала първоначално като мъжко общежитийно братство, през Възраждането Светата обител е важно духовно средище с развито килийно училище. В началото на 20 век манастирът вече е девически и обитаван от 45 монахини. С протокол от 1922 година Софийският митрополит и бъдещ екзарх Стефан учредява женско ставропигиално сестринство, подчинено на Светия Синод. Името му е Бел кръст. Едно особено мисионерско сдружение, което се занимава с издателска дейност, с образователна. Създава се тук едно училище за монахини, първото в България, и са събрани десетки монахини, които тук се дообразоват. Създава се едно сиропиталище за момичета. До сега на нашето монашество се е поставило за задача да живее на самотни места, да се моли и спасява, да отглежда добитък, лозя, ниви и прочие.
Не е за чудене, защо нашето монашество беше подготвено само за такава работа. С горното решение на Светия Синод, женското монашество у нас се извиква на работа духовно-културна, да работи за формиране на човешките души, да подготвя бъдещи майки, ревностни православни християнки и прочие, и прочие. Пак по инициатива на митрополит Стефан, през 30-те години, в близост до манастира била изградена клиника за душевно болни с красив парк около нея. Непосредствено преди 9 септември 1944 година в манастира останали да живеят 10 монахини. Постепенно, до към 50-те години, манастирът Свети Иван Рилски престава да бъде действаща обител. Днес в Курилския манастир се отслужва света литургия всяка неделя. Храмовият празник е 19 октомври. Датата съчетава първото пренасене на мощите от Рилската пустиня в Средец и тържественото им пренасене в Търновград през 1195 година. На този ден местните хора отбелязват Отчов ден, Деня на Отеца, и в миналото се събирали пред манастира. Празникът започвал още от предния ден, 18 октомври. Тогава стотици хора от околните села пристигали с каруците си и ги подреждали в кръг, а в средата опъвали одеяла, за да легнат и преспят край светата обител.